умрял, май, бати ли нейки, бати ли чук. Краткото време просто видяхме човека, че е напълно заклещен и му правихме кардиопулмонална ресуситация. Това, което е възможно в първите 5 минути с голи ръце. Напълно неадекватен, в безсъзнание. Човек повика просто лекарска помощ. Аз се тръгвам от дежурство, даже му виждате как съм облечена. Върнах се до спешното, взехме амбуто за обдишване, взехме от ампулите адреналин и атропин, хванахме му периферен съд. Оттам нататък нищо повече не мога да ви кажа. Дай бъде, че ще стане.